Аз съм Христо Димитров и заедно с вас и уникалните ми гости ще търсим истината за живота. Едно предаване без аутокю, без предварително подготвени въпроси и без предразсъдъци. Едно предаване, за което се подготвях 50 години. Бог да ни е на помощ. Здравейте, скъпи приятели, на предаването В търсене на истината по национална телевизия БГ Плюс и националното Дарик радио. Не са свършили интересните личности в България, но просто така се случи, че в последните предавания ми гостуват чужденци. Миналия път в предаването гостува археолога от Босна, доктор Семир Османагич. Днес ще гостува друг чужденец, но няма да имаме превод в ефир, защото той говори много добре български, отдавна живее в България и няма никакъв проблем да си проведем нашия разговор на нашия език. Този човек е биотерапевт. Какво означава биотерапевт? Как той лекува? От разстояние ще ни каже след малко лично той. Искам да приветствам с добре дошъл в нашото студио Харватина Славко Матанович. Добре, здравей. заварил. Ти казахме, че си от Харватска. Да. Колко години си тук? Вие казахте отдавно чак 2 години и половина как стабилно живеем, а 10 години как посещавам България, как идвам тук за моите сеанси. Значи това некъде тръгна точно на 2015 за първ път и така продължи. 2 години и половина си сериозно как стабилно живеем. Значи, обаче нямаш проблем с езика? Надявам се. Па винаги има, не може един чужденец. А ти как го учиш езика? Просто това, което чуваш? Така е. Точно така става с български. Искам да поздравим ваши зрителите, а и преди всичко да благодарим за вас, за покана и възможността да може да кажем някои думи хубави за духовно-енергийна медицина, с която занимавам. Вие казахте малко преди биоенерготерапия. Това е едно. Духовно-енергийна медицина. Аз за първи път чувам това словосъчетание. Разбира се, това има ли го на практика? Ти ли си го въвел? Как можем да го... Значи, биоенерготерапия е нещо, кое съществува от кога съществува и самият човек. Кога е Господ създал човека, веднага е създал и биоенергийно лечение, да може човека да се оправи на енергийно ниво. А духовно-енергийна медицина съществува, да кажем, малко време, преди не е съществувало като духовна медицина. Тя е съвсем нова. Тоест тя е била предимно енергийна преди, така ли да го кръстя? Енергийна медицина е един вид. Само с енергията? Да. Обаче да ви кажа, така, всеки един вид на лечение, koji съществува, включително и алопатска медицина, или как вие българи обичате да казвате традициона, всеки е от Господа създаден. А като говорим за енергийна медицина, казах, тя е от винаги, от колко съществува човека, толкова съществува енергийна медицина. Духовна медицина, това е съвсем нещо приесно. А защо да е ново? Би трябвало и тя да съществува, защото Господ все пак е и дух, нали, в крайна сметка. И в Библията има много такива изцеления, които Исус Христос и преди това и пророците, след него учениците са лекували по този начин. Това не е ли тая медицина същата? Това е биоенерготерапия. Сега наша дума за това, кое ви сега го говорите, включително и Христоса, е енергийна медицина. Духовна медицина, за която сега може да кажем има връзка духовна и енергийна. Енергия е едно, а изцеления, които се случват на духовен ниво, там е това, което е приесно. За нас сега като наша познания. Могло би бити, аз нямам така познания, да е било
или да има непрекъсната връзка от Христоса до сега, обаче не го знаем. Kad казвам духовна медицина, имайки предвид за себе си, значи за моя познания, в ней е су пресна. Това е последни 3-4 години как е дадена възможността на мен да може да правим изцеление на душата. Kad го говорим за изцеление на душата или енергийни операции в енергийно тяло, тези два вида на медицина су духовна. И затова може да кажем да има връзка духовно-енергийна медицина, т.е. и сам да се нарича така. Аз искам да ти подаря, понеже виждам, че си ми донесъл някакви книги, които ще ми подариш. Искам да ти подаря моята книга "Теория за алтернативната загуба". Вътре става въпрос за духовност, но тя е по-скоро една книга, която е за успеха, една житейска доктрина, която не знам по какъв начин се роди в моята глава. Роди се, казвам, защото то беше 2-3 секунди, аз бях почти заспал. Ти ще ми кажеш дали е духовно това или не е, но това е моят подарък, за да... Благодаря. Ти на български си четеш, нали? Читам без проблема. Благодаря от сърце, от душа. Може да ти кажа, апропо това, кое сега казваш, как ти се родила от твоята глава. Аз съм подготвил моите 2 книги, които са и тук на български език. Да. Аз съм автора на тях. Първа е биотерапевт. Така. Втора има с това, което ти каза за теб. Това беше... Само ми дойде веднъж усънещо да ме сбуди. И аз се сбудих и трябваше да напишем едно изречение. И аз се сбуди 3 часа продължаваше. Аз само записвах. Това беше течение като на дисплея. Вярвам да и при теб така. Това е необяснимо. Аз не съм писец на книгите, обаче имам 3. Да. И това идваше тогава 3... Ти не си писател, но имаш 3 книги. Да. На третата книга казва, че си писател вече. Не. У моят случай, аз само специално за книга "Изцеление пътя", всъщност липсва една дума "изцеление", животен пътя, се случи точно така. Беше все едно като на дисплея. Аз записвам едно изречение, идва следващо. И пълна 3 часа. Бях тогава в Чехия, лекувах хора в Чехия. Като се прибрах къщи, само си отвори лаптопа, пуснах това са всъщност насловия в тази книга, кое идваше 3 часа. И само се отвори. Аз пуснем наслова и само отново тече и тук са послания, които са изпратена. И кой ти ги изпрати тези послания? Аз съм канала на Христосова енергия. Не може да твърдим да са от него, не може да го твърдим. Нека да всеки един, кой ще го чита, ще си направи сметка. Така е. Да. Обаче знам сигурно да не са продукт от моят ум и аз нямам как да знаем това, кое е вътре. Разбирате ли? Да. Това само аз го записвам. И ево, подарявам ти си бил пишеща машина на Бога. С други, по друг не начин. Знам как е, сам сега, знам да изпратено. Понеже стана въпрос за Бог. Да. И ти няколко пъти го спомена. А сега каза вече и нещо повече, много силно. Аз съм проводник на Христос. Христосова енергия. На енергията на Христос, което пак е Христос, нали? Това означава, че ти първо си вярваш човек и второ, че си християнин. Да го изясним това на зрителите, защото, виж, има недоверие към хора, които притежават свръхестествени сили и способности. Недоверието откъде те идват. Да. Защото те могат да идват от Христос, обаче може да идват и от обратната страна и хората се притесняват от правилно това нещо. Нали, правилно ли е? Много е правилно. Значи да разясним сега публично, никога до сега, аз го чувах много по телевизия, по медии разни, никога не съм го казал, никой не е бил да ми зададне такъв въпрос. Аз, значи, Славко Матанович съм християн. Да. Всичка моя поколения са християни и аз имам 3 децата и всички са християни и активни вярващи хора, значи не знам как би го казал на български, може би ми липсва. Вярващ е много добър. Практически. Значи на практика. Християнство. И така да се разберемо. Значи аз съм вярващи човек и би се усудил да кажем още една дума. Аз знаем за Господа. Да. Значи едно е според мен като вярваш. Просто да вярваш във формата, в религията. Защо го казвам така? Смело го казвам, защото беше много пъти в моя живот
Некои случаи кои случиха, кои може само Господ да ги направи, ама имат и нешто кое сега не е тема да го говорим, а ще кажем само една част од моите сеанси, кад правим исцеление на душата, некој од виша суштества реши да се обади и да ни пусне неколку изречења, нешто, и има го така работа. Така да аз го на практика знаем да за Господа. А ти как чуваш ли го, усещаш ли го, като интуиција ли идва, като мисел ли идва, по какъв начин става? Интересно е, изобщо не идва до мен. Значи, аз сам канала на енергија и тя минава чрез мен и лекува хора. Обаче, кад правимо исцеление на душата, тези кои решат да дојдат, не идват до мен. Значи, аз не ги чувам, виждам. Идват чрез човека кои Тоест, аз ще ги видим. сеанс. Значи, аз ще ги усетя. Ако ще правимо на вас, може, али аз никога не знам кога те сами преценяват. Значи, нема как. Да, ти като искам и да те дојдат. Това не е ли Христос, не е ли един? Не е един. Прво обаждање... Какво са, ангели ли са? Какво прво обаждање кое беше, значи, дојде Богородица. Да. Даже беше минула година, јануар месец. У соштето исцеление, кад замину Богородица, веднага дојде баба Ванга. Да. И там веќе имам од баба Ванга па нататак записвам, значи правим запис, има звуков запис и говориш чрез дадени човек. След това беше и посештение од Свети Иван Рилски. И след, покасно, и Христос. Само да... Твоите как представят ли се? Как да, ти как представит се. И искам само да малку се разберемо с вашите зрители, а и с вас. Аз ту ще говорим много нештата, надявам се как ще ми дадете въпроси, да ще имам възможност да отговарям. Аз ще износим моята истина, кое не означава да ваши зрители да го приемат здраво за готово. Това. Така е. Нека всеки за себе си направи сметка. Аз само говорим това, кое се случило на практика. Така да су била обаждања од поразлични, ајде да го наричамо, ентитети. Обаче всеки пut се представит и казат кои са и имат некоја сообщења за нас. Добре, то това нещо вече е и някаква пророческа дарба тогава, може или не е така? Не е моја изобшто. Не е значи, кад правимо процес исцеление, тој продолжава на душата, говоримо гор-дол до 1 час. И у неки момент, значи то не се случва на всеки човек, риетко се случва. Кад некој од тези сили, да кажемо виша суштества, учители или светци, значи Богородица беше и Христос, Свети Иван Рилски, те решат процените и кад имат нешто да казат кум мен, кум дадениот човек или општо. Има там за Булгарија е некаки нешто казано е и за некои други држави, не е само за там и така. И тоа е късо, не е много. Аз, значи, никаке пророштве дарби нямам, аз сам лечител кој лекува с енергија. Добре, от кога ти си такъв човек? От кога имаш тази дарба? Първо, за биоенергията, за терапията, за енергийната терапия. И второ, за духовната. От кога се случва? Значи, аз съм учил как да правим лечења, енергийна лечења. Ходих на обучења. Къде се учи това нещо? У Словенија. В Словенија. А зашто сам ходил да учим? Преди това аз бях болен од един екстремен световртеж и нито един лекар од Загреб, там живех, нали, не можеше да ме управи. Никој не може да ме излекува од световртеж екстремен. Тоа е направо кој го има, знае за како говори една голяма мъка. Можеш ли да стоиш прав? Ма нема как да стоиш прав, дори и кад лежиш, ти се вие свят. Ти се върти свят. всичко. Ми се е случвало такова нещо от телефона. Може. От телефона. Може, там да повлиява. 6 месеца трябваше да пазя дистанция от телефона да се оправя. Христо, аз бях спортист. Иградох тогава за ветерански национални одбор хрватски волейбал. Да. Значи бях у бизнису, бях у спорту. Човека 35 години непрекъснато тренирах волейбал, спорт и то сериозно. И наведнаш само се збудиш един ден, не ставаш за ништо. Не можеш да станеш от леглото. Лазях до тоалетна и се вршташ, значи вие ти се свиет като грамофонска плоча. Не можеш да се събереш изобщо. Лекари не могат да ме управят и подпаднах под лечител, човека ме управи за 2 дена. След това аз само като фасциниран гледах у кое се случва. Само да кажем, не зна до... Като какво гледаше? Гледах
исцелења која се случува со енергијно, така, не може да отделим погледа. Од каде? Од хора кои се го правили. На мен прилагали и на другите хора. И какво сошно след това стаде? Од този момент мој живот промени, преврну се од бизнисмена, спортиста, кум лечителя. Аз тргнух и минух обучења. На колку години беше тогава ти? 40. Тогава си бил на 40? Точно. А сега на колку си? 58 ще станем след 2 месеца. Как на 58, бе? Ти изглеждаш много по-млад. И много благодаря за комплименти, да. Така да, ето го, 18 години, как се тргнух да се занимавам. Аз тогава имадо едно желание да помогнем дори на един човек само, јел знадох как е с мен гадно. Ето ти каза 6 месеца. Да, 6 месеца. Обаче може би да сти врнал. Нямам толкова силен, просто като легнех и ми се въртеше всичко, но аз знам каква е от телефона ми стана. Аз не стадо за ништо, докато беше случай с мен и човека, кад ме управи, след това казвах, аз си тргнух, сложи руцета на един човек и само тргнуха изцеления. Тоест ти си приел пред твоето изцеление, си приел дарбата от него, така ли мога да, или не е така? Не вярвам да е така. Аз вярвам да съм аз роден. Сега го вече го и това знаем. Да си го открил по-късно така е. това. Значи то беше ключа. Да, аз го разберем да това съществува, да го имат. И казах преди случка моята, аз не знадо да има нито биоенергија, нито лечение като биоенерготерапија, ништо. Не го знадо ништо. И още вие ми дадохте и въпрос за духовността, нали? Да. Ще ми отговориш на този въпрос, обаче една кратка пауза ще направим. Може. С биотерапевта от Харватија Славко Матанович си говорим за духовни болести, за енергийни лечения и други подобни неща. Да го изясним. Значи, ако мен ме боли коляното, ти можеш да ми помогнеш чрез енергия, но това не е духовно лечение. Това е чиста енергия. Но ако в душата ми има нещо, проблем с душата, духовно, което лекарите не могат да охванат, това е вече съвсем друго лечение. Така ли или не е така? Така е. Много Кажи ми за духовните болести. Да. Ајде да се врнемо малко само за коляно. Значи, това там би било биоенерготерапија кога лечител. Да. Сега во мојот случај сам аз сложи руцета, рукополагање, какви прекрасно българи казват, и енергија минава од чест него, која не е негова, на определено, значи човек там кој е, у този случај би било на коленото. И този процес преминавање е сошно биоенерготерапија. Резултати од него су подобрења или оздравења на дадено место. Тука е колено, може да е дисфункција на бобрек, може да е... Това е биоенергийно... Това е биоенерготерапија. А другото е, кад говоримо за исцеление на душата, това е наистина духовен ниво. Това ништо нема општо с биоенергија. Да. Прво, душата е вечна част од човека. Значи, души су вечни. Да. И сега, у нашиот живот, ние живеемо, аз сам Славко, вие сте Христо. Обаче, ние имамо и историја од минулите животи, имамо сега и ще имамо уште прераждање, а ще имамо уште едно на тази планета. Добре, ти казваш сега прераждане, но в и казваш, че си християнин. Така е. Но християните вярват не в прераждането, а в възкресението. Днеска е петък, разпети петък. Значи само след 2 дни ние честваме възкресението на Исус Христос. Това е нещото, което ни обединява като християни, че ние вярваме в възкресението. А прераждането е за източните религии. Как правиш връзка между прераждането и християнството? Сасвем съм наясно като християн, сочно аз съм католик. Хрватија смо 90% католици, да е това нещо противоположително во односу на христијанство. Обаче, следно е, истината е. Таква истина да идва до мен. И аз не може да игнорирам. Каде идва? Идва чрез практика. Аз сам наясно
да е будизам, да е там некој други хиндуизам, религија го говори за прераждање, а код наша е точно как ти каза Воскресение и нали Христосова енергија. Вярваме и това е смисъла на християнството. Така Без възкресението християнство е нищо. Апсолютно сам најасно с това, ама налага се следното. Чрез практика идват информации кои го дава душата. И тя го јасно насочава на кармична част, на нешто прераждање и ми показва кој човека беше там, какво се занимаваше, кога е тази енергија дошла до него на душата и стои. И аз зашто го това казвам? Казвам затоа што е истината која излеза чрез сеанси. И помните у начелу да каза, аз тук ще говори мојата истина. Да. Аз като човека, нели, разпети петак, знаемо кој е разпет. Како беше неговите думи кои остави голямо послање Христос? Аз съм живот, истина и пътя. Аз съм пътят, истината и живота и никой не дохожда до Отца ми, освен чрез мен. Йоан 3,16. Това е друг стих, извинявам се. Йоан 3,16 е друг. И това е точно така. Няма друг път до Господа, освен чрез истината. Да. И затова аз съм толкова свободен, да не може да игнорирам истина која идва до мен. Аз на никой не му казвам да е това истина за друг човек. Нека всеки да си направи сметка. Обаче, чрез моја практика, чрез исцеление на душата, точно излезе това, за која сега казвам, да, прераждање го имат. И така го каза, и аз ще имам още едно прераждање от този живот. На мен ми, чрез моја практика, излезно да аз много моите живота минули съм живео в България. Сега ми е најасно защо се чувствам така добре в България. Zato što mi не е за прв път. Ама може, аз мога да ти кажа друго схващане, което е мое и това е моята истина, без да гарантирам, че тя е истина, нали така? Моя е, ваша е. Значи, виж, да поразсъждаваме малко. Аз преди мен е имало двама души, майка ми и баща ми. Това е предното поколение преди моето. Значи има двама души. Обаче предното, те имат и те родители, баба ми и дядо ми. Стават 4. А предното, и те имат родители, стават 8. И предното стават 16, и предното стават 32, и така. На 22 коляно, когато България е падала под турско робство, 22 коляно, слагам го 600 години назад. Знаеш ли колко баби и дядовци съм имал по тази аритметична прогресия? 4 милиона 350 и колко там забравих цифрата, но е над 4 милиона. Населението на България по това време се смята, че е било около 2 милиона и половина. А аз имам 4 милиона баби и дядовци. Значи те половината не са българи. Първото, което е. А по-предното поколение, защото тия 4 милиона души са имали родители, на 23-то поколение стават 8 милиона. Това означава, че тук на Балканите ние всички сме роднини под някаква форма. И ако ние през генетиката предаваме информацията, както моят дядо ми предава на мен информацията, и аз съм сигурен, че ти ще кажеш, че това е така сега, 100% съм сигурен, така че ти е възможно в действителност да твоите прародители да са били просто тук. Не душата ти, а предците ти. И те ти предават на тебе тази информация. Ти получаваш абсолютно цялата информация и можеш даже и да си спомнеш някакви места и да почнеш. Това е друга теория. Какво мислиш по този въпрос? Аз мислим да е тази теория вярна. Друго, аз имам директна кръв богомилска у себе си. Ако се сещате, богомили са изгонени от България и са се населили по Босния, Хърватия и стигнали чак до Франция, Италия и кой знае, поред мен най-вероятно и ден-денес живеят техни по щатите и насякъде. Ето е за мен прераждането, дето ти ми говориш. Добре, аз съм с това съгласен. Друго, кое аз знам като лечителя, знам за сигурно да в мое същество са съчетани всички предци, които ти сега казваш, дори 8 милиона. Сигурен съм. Обаче това е нещо, кое ние зовемо родова линия. Точно така. И ние така. На времето българите само това сме гледали по време на сватбата. Има ли сватба, се гледа рода назад. Така да. Не знам как е в Хърватска. Аз го приемам не само като теория. Да.
аз го знаем за това. И знам да е така. Имат го. Океј, тоа е едно. Обаче, кад правимо исцеление на душата, душа казва, ако има создадено родово проклетие, некои од вашите 4 милиона назад, најдалеко су ме докоснали до 20 поколенја назад да е некој нешто направил гадно и... Библијата казва, че се предава до трето, четврто поколение. Добре. Не знам, така е написано. Даже в Божиите заповеди го пише. До трето и четврто поколение давам беззаконието на бащите върху чедата. Трето и четврто поколение, това какво е? Прадядо ми. Обаче, помните ли да казвам, аз разказвам моята истина и това, кој излезе од практика. Ако душа седи и ми казва нещата и ме одведе и покаже точно имената хора, кои су, какви су, дал су мъжи, дал су жене, какво су правили, срещу кој е направен некој проблем, кога е создадено родово проклетие, а там се многу указа да су измами били најмногу у семејство, окраднули имоти, таке работи, или е била убиства. Кога су злочини, создадено и кармично го носи најдалече, кој гледах, кој излеза од практика до сега, беше 20 поколенја, дори 22. Да, 20 поколенија, ако ги сложим по 30 години, тој са 600 години. И сега ќе указва на влијание на живота. Душата е вечна. Тя е вечна. Значи, това сега го казвamo за родово. Обаче, у наша терминологија се казва кармично нешто душата носи, тоа е од прераждање од минули животи. И јасно го показва кој душа, у кое тело живеше тогава. И така да имамо нешто кое идва по родова линија, има по линија на душата која наричамо кармично. Знаеш, да. И значи само да се врнеме там. Аз сам согласан и вjerвам, значи почти би казал, знаем, вjerвам од това да може да имамо сештања од по родова линија. Обаче моја душата, значи неколку пати е излезало да е живело в Булгарија, дори имам ученици кои учат при мен, аз сам учител, имам всичко тоа кое правим духовно енергийне практики, учим други да го правит. Излеза да су некои ученици кои сега живе, например, у Хрватија или у некоја друга држава, страна во Европа, у некои минули животи су живели у Булгарија и били су моите ученици. Многу пати сам живео като свештеник у Булгарија, а секи пат сам био и лечител. Моја душа е, очевидно, има задача од Господа у тази сфера да помага и като лечител. И ние ми, очевидно, у този живот за први пат. Дај ми пример, без да споменаваш имена, за духовна болест, лечение на душата, ај по друг начин да го кажа, което се е случило в твоята практика, за да могат нашите зрители да им стане по-ясно какво е това, как ти се намесваш, чисто практически като модел, защото може и да не им става ясно. Нали, на мене също не ми е ясно. Аз се опитвам, нали, предаването се казва в търсене на истината. Аз търся истината за себе си. Искам да разбера как... Дай ми някакъв пример. Случка в България, в Хърватия, където и да е нещо, което е. Разбира се, аз го провеждам и онлайн. Да. Па има многу случаева, ама работим га, едно време го работих и у Хрватија, така исцелења и тук. Примери су многу. Ево, сега казах за една ученичка да ми е веќе у минули животи беше 2 пати. И ево може на неин пример да го раскажам. Жена е у Хрватија. И даже бяхме тогава на Сунчев брег у Булгарија, дојде на обучение и там докато тези дни неколку беше обучение, направихме на неј исцеление на душата. И правимо го. И еден момент питам на неј, добре, каде си сега? И тя ми казва, у Булгарија и моја е ученичка. Тогава разбрахме да е учила, аз питам кои сам и тя ми описа. Точно мене един голям крст тука, свештеник сам, лечител, учител. Добре. У дадени следещи момент, нова сцена, улезамо и питам, добре, каде е сега, какво се случва? Тя каза, сега живем у Србија и сам жена. Питам аз, ајде да ми кажеш, какво правиш там, какво ти е работа, нали? Тя каза, аз сам жена која се занимава с енергии, сушно, поточно казано, свалям магија од хора. И аз бях малко така, не е нешто кое го чуваш ежедневно. Питам, како тоа правиш? Жена тргну на влашки јазик, каза сваља влашке магија,
така има една магија која се така наричат, питам како го прави и тя издекламира цела мантра на влашки език. Влашки език, не знам дали сте запознати, това не е српски език, това е езика кој не го разбирамо румунци. Ево, Румунија, това е техни език. Тоа е с румунски акцент, Не, 100% е румунски език. У Србија, като национална мањина, казат власи, имат свој език кој ние изопшто не го разбираме. Тој прилича многу на италијански. И жена издекламува цела мантра, а не знае една дума влашки език. Точно е врно всичко го расказа. Е така. Значи, пример това. Ти как разбираш, че тя има духовна... Тя ли идва пред теб? Какъв е проблема, че има лечение на душата? Как става вашата връзка? Да, значи, казах смо, беше ми на обучение, искаше да се направи изцеление на душата. Според мен, всеки човек има нужда. Ама тя усетила ли е нещо? Има ли някакъв проблем или просто е така идва? Профилактично, как да го? Не знам, прояви слободно желание да се това нещо направи. А ако малко преди говори смо чести исцеленја на душата, кои су возможности, значи кои смо разбрали до сега од практика, кои имат од како страда душата, нали? Па казах смо едно, ако има родово проклетие, дај некој од рода нешто направи, и чест исцеление на душата, точно това нешто може да се махне. Казах смо, кое ви не може да го приемете, значи да има кармично нешто кое се носи од минули животи. Обаче излеза там и други работи. Кад правимо исцеление на душата, ако душа страда од едни енергии кои некој создал, нарочно испратио на дадениот човек. Во Булгарија ги многу добро знаете за тези енергии. Да, то тук е пандемия. Ако говорим за тия лоши черни магии и всякакви други такива обсебвания, духови, такива неща, екзорцизъм. То су две различни нешто. Магија, каде е испратена, има досмо многу случаева. Ту дадени човек иска да навреди на друг човек. И тој не знае, например, сам да дејства. Има кои су дејствали сами. И отива при некој кој се занимава с тази работа, му плашта и тој прави. Како стане кад правимо исцеление на душата? Душа всичко знае кој е било, кој е сега и кој ще дојде. Тајна за душа нема. Тя го јасно вижда кој е изработил, а вижда и кој е наредбодавател да се изработи, кој е направил поручка. И да видите сега, интересно е. У Булгарија беше едно момиче кој имало пријатела. Ама пријатела беше имаше брак, па се разделил. Да. И тя се укара врска с него, обаче негова бившата жена действаше много по точно тази сфера. На момиче беше две исламски магии направене и не е всичко. Указа се да е понататък, или искаше бивша жена да разбие врска, е търсила вуду. Не знам дали сте чували за тази... Знам вуду магията от Бенин. Вуду, то су африканска. Да. Ево, всичко кое смо до сега видели, тя е најопасна. Тя смрт. И да видите как беше интересно. Момиче јасно видеше кој е наредбодавател, кој е сучествувал да намери човека, јер тази жена не го могла да го намери го и види се колко пари е дала. У два случаја су дали над 50.000 евра, 100.000 евро и не само да навреди на неј, не да дојде и раздел. Това е задача беше на тези две исламски кои имаше. Беше задача, точно така, ама цело семејство. И случи се, убили су башта, е така почину човека. Мајка, здрава жена, едва оцеле, момиче беше 3 месеца почти у хибернација и навреждање беше на сестрата. Е тоа би било, ајде да кажемо, некој случај за кој душата казва с какво е обременена и да може да се премахне. Това е на практика духовна болест. Духовна, то е към душата, Значи, што ти физиологически си здрав. Апсолютно, така е. Физички си здрав, ама там тежи и убркава. Дори каде е проблема с тези енергии, те вредят и на самото физичко здраве. Човека чувства аномале. Лекари не могат да го намерят като диагноза, ама човека не се чувства физички. И там добре, а за душа да го не говоримо. Какво още е излезнало кад правимо изцеление на душата? Излезнало е да има хора кои су продали душата на дјавола. Искам да ми разкажеш за това, обаче една кратка пауза ще направим. Ајде.
С Славко Матанович, биотерапевт, който е харватин по народност, но живее в България, си говорим за духовни болести, говорим се за биоенергия и така нататък. Преди рекламите ние говорихме, че има хора, които си продават душата на Сатана, на дявола. И аз тогава прекъснах. Разкажи ми повече за това. Това е нещо, кое го много имат. Зашто го така казвам? Зато што у случаеви, кад смо правили исцеление на душата, душа намера енергија која е пречит и кад се разберемо, аз кад попитам душа која е, как е дошла, точно ме докара у дадена ситуација. И как се стане? Дјавола си врши негова работа, а негова работа е да подкокоросва хора. Подкокоросва, това е българска дума. Българска е, да. Добре. Па, нали живееме во Българија и говоримо за българске. Добре. И какво стане? Човека имамо, ево, на тврдо на практика, да кажем како е случило. Мојот пријател од Хрватија живеше един живот во Италија, прераждање. Искаше едно момиче, харесваше го. Обаче момиче не искаше него. И тој се молише на Господа, верваеш ти човека, моли на Господа и знаеш како се случи? Обади му се дјавола, не Господа, и каза, слушај, аз ще ти ја даднем, обаче за да служиш на мене и да ми даднеш душата да принадлежи на мен. И тој се согласи и направи договора. Така се прави договора са тамние. Сега, чакай тук е много важно, запомни си мисълта. Той се моли на Господ, Да. а му отговаря дявола. Да. Защо Господ го допуска това? Значи, Господ е дал, нас създал всеки един от нас. Така. Обаче Господ ни е дал пътя. Какво ще правим от този живот? С кои хора ще имаме интеракция? С кои ще живеем? Значи, Господ ти е изпратил и жена в живот, децата, или ти е дал да си свещеник. Може би нашите католичински те не се женят, немат семейства. Господ ти е дал един пътя в този живот. А ти искаш насилие. В друг. Искаш да ти се дадне нещо, кое не е от Господа, кое не е ти от този живот наменено да го живеш. Ние, как казваме, християн, носи всеки свой крст. И ти в един момент искаш да свалиш крст. Господ ти е дал да го изнесеш. Ако ти е дал да си учител или ево да си водещи на телевизия и ти наведнъж искаш да управляваш са държава. Да, това нещо съм съгласен и аз съм го изследвал този въпрос. Това е най-голямата глупост на човека, която може да направи. Да, търсиш нещо. Между друго, баба Ванга го много ясно каза с думи. Унимавайте како търсите, може би да не може да му платите цена. Това са думи на баба Ванга. Това е теорията за алтернативната загуба. Зато што е истина. Точно баба Ванга имаше това в предвид. Унимавай какво искаш. Ако не ти е разрешено от Господа да го получиш, може би да ти се появи тамна сила, да те разкандардисва от пътя към Господа и да те вземе на другия път, неговият. Какъв е проблем там с този тъмни? Той не може да свърже на Господова енергия. И паразитира, има нужда от енергия, а може само като паразит. И затова са му необходими душите със светлина, да може да индиректно се храни от нея. И много пъти... Чакай, това е ново обяснение. Това е много интересно. Той затова иска моята душа, защото на него му трябва моята енергия. Така е. Колкото повече души има, толкова с по-енергия, повече силен става. Абсолютно точно. Абсолютно това точно. За първи път го чувам, много е интересно това. Да, а къде може да видим нещо? Ако е Господ, например, дал мен роля, а и на тебе очевидно, да служимо за другите хора. Това е моя мисия. Значи аз съм ту даден да съм полезен. Това са лекари, учители, свещеници, лечители, ето водиш. Имат много професии, кои са също призвания. И на нашия живот ми е дадено, например, на мен сега да служим на хора, да ги учим, да правят кое правим аз, лечения и да ги лекувам. И ако моето его иска да стане министър, иска да стане лидер на некоя политическа партия. Аз съм го правил това нещо. Иска да стане президент, премиер, а му не е дадено от Господа. И Господ казва, йок, няма да стане, не е ти пътя това. Това пътя е да служиш. Ама ти го търсиш. Точно е това идеална ситуация да се продадне душата. Да. И види, ако си удадена ситуация да можеш да направиш нещо хубаво, а едновременно можеш да направиш лошо срещу друг човек,
ти го всъщност правиш лошо срещу Господ. Точно ти е твам пътя да си продаднеш душата. За нещо. Пари, мощ, за ето любов. Аз това го разбирам. Момиче. На мен това ми е ясно. Аз го разбирам и го вярвам. Той има много описани случаи. Аз познавам такива случаи, знам. Въпросът беше, че този човек се е молил на Господ да му отговорил дявола. Може да не е било точно така. Може той, като не му отговорил Господа, да е потърсил други варианти и тогава да се е появил дявола. Защо? Защото аз как разсъждавам? Ако разсъждавам по-християнски, защото мога да разсъждавам и не по-християнски, но ако разсъждавам по-християнски, Господ на нас ни е дал свободна воля. И ако моята воля е да търся Бога, той не би трябвало да би изпрати през това време дявола, защото това не е моята воля. Моята воля е да търся Бога. И от тая гледна точка аз се съмнявам, че този твоя човек е... възможно е да е търсил по друг начин вече Бога. Бог не му е отговорил и той... Така си мисля, така разсъждавам. Сега си казал, как така да се появи дявола, като търся каза Бога? нещо, кое е контрадикторно. Първи Господов закон контрадикторно. Какво е контрадикторно? Противоположително. Противоположно, да. Значи, първи Господов закон е свободна воля. Точно. И ние го имаме. Да. Този дадени човека, за кой го каза, проявява свободна воля и отива ку момиче. Така. И сваля е. Така. Обаче тя го игнорира и я зачувства, не е нейният човек. Да. Не го иска. И го отблъска. Така. Какво сега този прави? Значи, той има свободна воля и тя. И той е много разбрал добре да е тук готово. Да. Той се моли на Господа да му е допусне, да му е Да дадне. даде. Господ. Ама Господ пази нейната свободна воля. Той не може да я задължи. И тук приключва с Господа. Да. А у дадени момент, кога Господ си е проявил, значи стали и за нея и за него, нали? Да. Този е момент, кака е главна задача на дявола? Да подкокоросва хора. Да. Той използва този момент и идва със свободна воля. Никога душа не може да спредадне на дявола, ако не е по свободна воля. Да, той трябва да го иска по някакъв този начин. закон вреди е еднак Така. и за тъмне сили, и за светле сили. И той му ясно казва, той няма да ти я дадне, Аз ще я дам. обаче аз ще я дадне. Али имат условия. Да, душата принадлежи на него. И той вече с манипулации, с всякакви други неща измисли. Тук всичко приключва. И, значи, аз видях много пъти точно такива договори, които са изработени. Много пъти. Това го има и много трудно се разваля това. Изцеление на душата е един от пътя, а за други пътя не знам, само знам за това, кое на мен ми дадено да го правим. Са изцеление на душата се прекъсва този договор. Имат едни процедури, къде отиват тези енергии, Господ го прави. Реално това изцеление никой друг Но той трябва да се обърне към Бога вече. Няма да трябва. Кад се премахне енергия, кад се разкъсне, кад Господ реши да разкъсне Господ, този пак договор. казвам Господ. Кад го Господ направи това, на него се стварат условия да е душа освободена от договор. И къде душа с договора, по свободна воля, Господ е дал, тръгнула към тъмнина. И тя надлежи там. Тук приключва. Мисълта ми в развалянето на договора. Да. Намесва ли се Господ? Значи, кад се душа освободи, тя се връща към Създателя. А Създател е Господ. Значи не се намесва Господ там. Това е автоматизмом. Душа, къде е създал Господ, е създал свободна душата. Така. Коя е произход от баща си. Като развалиш договора и тя се става свободна. Тя се освобожда. Въпросът е кой разваля договора? Договора, значи аз съм човека, чрез кой този процес се случва, а всъщност всичко прави Господ и никой друг не може да го направи. Това исках да ти кажа. И никой друг. Разбрахме се, да. И у много случаи. Ти си инструмента, но това става през Господ. И никой друг не може да го направи. Същото е с биоенерготерапия. Аз съм само човека да служи ръцете. Това е един вид как се прави биоенерготерапия, иначе може и по дистанционно да се правят. Ама те това нещо могат да го направят по всяка вероятност и свещеници, а пастори, проповедници под някаква форма духовна. Те без... Сигурен съм да може. Ама защото аз познавам, тук са имали екзорсисти, които там е по-тежко, има отцепване от... Това е договор с дявола. Е малка беба, малко дете, како е обсебеност. Како не съм имал излеза, това е много случки било. Даже у една Богородица ме предупреди да
кад отивам да правим това, да треба да носим крста на себе и да имам светана вода задолжително и още нешто там. Това е голяма работа. Аз сам гледал, значи, кад това суштество кое е вутре излеза и убижда директно на мене и си каза, няма да го направиш, не може, нема да стане. С много гадни случаи. Разказвали са ми такива случаи, хора, които са ми много близки, приятели, да. и така, аз го вярвам. Аз знам да свещеници могат да го правят. Няма как да не могат. Не знам. Но там... това е друго. Това е друго. Обсебването е едно, лечението на душата е друго, а пък биоенергията, лечение на здравето е съвсем трето. Нали така? Съгласен съм. Добре, понеже не изтича времето, кажи ми, ти обучаваш ли хора, имаш ли ученици, които те да могат да го правят така, както ти си научен, други хора? Значи, аз имам много, казах, нали, неколко поразлични видова кои предлагамо за исцеления од духовно-енергийна медицина и всичко това обучавам желаещи хора кои проявяват желание за това. А между друго, само да ти кажем да аз имам и да съм аз искарал обучение на Медицински универзитет по биоенерготерапия. Така да и оттам има, между другото. Обаче съм се учил много при другите учители. Кое е пред теб приоритетно? Повече с здравословни проблеми ли се занимаваш или повече с духовни проблеми в твоята практика? Като процент? Еднаква е работа. Кад един човек има здравословен проблем, отива при лекара. Да. Дори у болница. Няма откъсване от никой. Значи до мен, кој човек дойде с какав проблем, аз съм готов да съдействам колко можем и колко Господ разреши. Аз говоря като процент долу-горе, кои пациентите... Всичко имат. И значи с наша духовно-енергийна медицина може да се занимавamo значи с физически заболевања, са ментални или како ги наричамо душевни, а очевидно тука имат и са другите кои са свързани на сама душа. А ти можеш ли да ми поставиш диагноза от разстояние? Примерно е така, както ме гледаш сега, както съм седнал тук. Какво трябва да направиш, за да ми направиш преглед на мен, чисто практически? Изобщо го не правимо на никой диагноза. Да. На никой човек не го предлагам като оферта за диагноза. Ние, нали казах да имам, да съм на Медицински универзитет завършил. Ние се използвамо диагноза дадена от лекара. Така е. Од неј. И на никой не го правимо диагноза. Тоест аз идвам пред теб с проблем в стомаха, казвам, ето това ми е проблема, какво можеш да направиш и ти полагаш ръка и почваш да... Молиш ли се като лекуваш? Имаш ли връзка? Не всеки път, обаче се налага. У некој момент, кад аз разберем да не е само болестта на физически ниво, него да има и там намеса од некој други, много пъти молим. Може ли всеки човек, можеш ли мен да ме направиш твой ученик и да започна и аз да имам тая сила, която ти имаш и да аз да лекувам хората? Или не всеки човек? Всеки човек може да учи и аз съм учил. Всеки човек може да учи и да го научи. И аз би то обяснил на следни начин. Всички знаете кој е Христо Стоичков, кој е Балаков. Нали? Да. Можемо ли нас два да играмо фудбал? Можемо. Обаче не можем като тях. Така е. Да. А защо? Значи имат по-голям талент. Да. По-голяма дарба, Дарба. Обаче не е само дарба, не става. Имат много таленти, сигурен съм в България и сега и у време на Христо Стоичков, а не са докоснали ниво на неговото. Защо? Може са били лениви. Па не са искали да тренират. А и нямат нужда. Значи, защо би имало нужда да и ние двама станемо фудбалисти и играмо в Барселона? Ама всеко село има фудбалови клуб. Всеки град има фудбалови клуб, нали? Имате Лудогорец, Левски. Значи, а има и селска лига. Значи, всеки един лечител се игра у негово, къде му е Господ дал позиция и там ще играе. Нема нужда да всички станемо... Да ходим в Барселона. Така е. Така. Значи, всеки може да го научи и ще докосне колко труда си улаже, колко ще тренира, колко на практика, толкова ще израства, също толкова ще се отварят енергийни пътя, неговите пътища да пропуснат енергия, да повече може да дойде до дадени пациент. Да, защото би било глупаво, ако на мене примерно ми е дадено да бъда много добър художник, нали, и да направя най-красивите картини, но аз да искам да съм футболист като Христо Стоичков и да тръгна да хоря, което не ми е дадено това нещо. Това нещо би било... Щастливи хора живеят негова професия и работи. Това е призвание. Да. Най-гадно, ако едно семейство са адвокати
И те искат, а той е роден да е танцор, да танцува. И душата му пее док танцува, а каде адвокат, той е противоположително. Той трябва да работи, да лъже. Кое не е истина. А той е даден като художник, да търси истината и това е му натискава душата, нема да е щастлив. И той ще разболее даже. Това нема. Първо е болен, душа е вече проблем. Оттам не може да се осъществува, не може да отработи задача, коя трябва и да научи уроци. А хора, кои работят са дарба, живот, те са винаги с усмивка и нищо им не е трудно. Нищо им не е тежко. Дори да трябва да работи 15 часа с любов. Дори за по-малка заплата, ама прави неговото, за кое е роден. С нощта съм работил до 2:30 през нощта и с такова удоволствие вече трябва чак да заспече и няма да получа някакви пари за това нещо, което прави. Но ще получа удовлетворението, защото съм го създал. Това е красиво. Имам още един подарък за теб. Да? Това е талисман от Параклис Света Богородица от Рупите. Ако искаш да го приемеш, аз сега бях с доктор Османагича, бях сме там и той измери енергия. Аз съм ходил в Рупите на... Ти си бил на Баба Ванга, на Ванга, там съм. Обаче на 300-400 метра преди там е нещо, кое много бързо целият свет ще разбере за това място. Там имат едни енергии. Това е било място, на кое беше древние християнско светилище. Да. И сега на това място е построен Параклис Света Богородица, нали? Това е сувенирче от там, да. Да, сувенирче е от там. Да. Обаче е там много голямо енергийно и свето място. Ти усещаш ли го с твоята енергия? Разбира се и да го усещам, обаче на нас, нали, преди каза да се обаждали Богородица, Христос и неки, всичка информация са нам дали за това място. Първо, голяма информация, която е дадена за това място, а никой не го знал, този, кой го построил, да има света и лечебна вода там. Под него. Да. И казано е, тя е била от винаги там, е лекувала хора преди да е смачкан този храм, който беше преди, светилище. И тогава е казано, я кажите и да се издърпат вода. И вода е издърпана, пусната е уникална. Сега имат енергии. Доктор Османагич измери енергии там, а ние знаем, или ни е казано. Ние не казвам наша истина. То аз само може да говорим кое ми е казано, друго няма как. Обаче там действа енергия и усеща се. Много се усеща, много мощно, така да исках да имаш това, да го представимо. Това място е казано да ще стане едно голямо чудо и казано е да ще дойдат хора от целия свет да се лекуват. Преди всичко жени, кои не могат да забременят и болни децата, това е като първо, може от всичко да се лекуват. И казано е да ще дойдат от всякъде, даже ни е показана прожекция, имат негери, имат всякакви от целия свет хора ще идват да се лекуват и ще има там и енергийно лечение и от мен. Да. Много интересно, когато един босненец и един хърватин говорят по такъв начин за едно място, което е в България. И така. Времето ни много отдавна изтече. Просрочихме го в едно изречение. Ако някой иска да се свърже с теб, по какъв начин може да го направи? Най-хубаво да следи Фейсбук страница биотерапевт Славко Матанович или вебсайт www.bioterapeut.hr. Ама Фейсбук е нашият канал и там имат контакти на моите асистенти. Те ще дадат всичко информация. Ако желаещи имат, ще се радваме да помогнем и ако некой иска да мине обучение при мен, добре дошъл по същия начин. Ако може да използвам разпети петък, може ли да използвам едно съобщение на най-голями християнски празник? И би поискал на българите и всички други християни, кои са вярващи хора, този голями нашият празник, християнски, да го този път получат и прекарат едно положително, мирно, спокойно и радостно състояние с голям благослов от мен за всеки един, кой ще има да го празнува и кой ще гледа това предаването. А също така и на теб. Скъпи приятели, Славко Матанович направи наистина едно изключително хубаво послание в края на нашето предаване. Само след 2 дни е Великден. Честваме най-великото събитие в човешката история, възкресението на нашия Бог и Спасител Исус Христос.
Нека да го превърнем това в един наистина духовен празник, в който да получим това благословение, за което той казва, и да осъзнаем всъщност какво празнуваме. Не само да отидем на почивка с нашите близки, да едем, да пием, да се чукаме с яйца, да едем козунаци, а да осъзнаем и духовният смисъл на това. Защото ако го нямаш това възкресение, нашия живот съвсем безмислен щеше да бъде. В вечността и тази надежда, която имаме, се заключава целият смисъл и цялата любов на Бог и това нещо, което Той е направил за нас, да принесе единородният си син в жертва, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Ето това е вече Йоан 3,16, което преди малко споменах. Така че светли великденски празници и Бог с вас. Амин. Аз съм Христо Димитров и заедно с вас и уникалните ми гости ще търсим истината за живота. Едно предаване без аутокю, без предварително подготвени въпроси и без предразсъдъци. Едно предаване, за което се подготвях 50 години. Бог да ни е на помощ.